почна, а? Васко, прибягай. Чакай. Прибягай като монето до другия. Чакай. Чай да се ви на клипа, докъде си на това. Това е преди бордюра? Това е след бордюра. Аре бе! Напълни ли са? Кое цялото във вода, бе? Сериозно ли? Що е горе, бе? Как? Оде? Тръгна да тече върхото и върху туристите от всякъде. То нали отгоре тако. Хотела ли, бе? Дай ми ги да не ги замисля. Смятай. Само аз и шефката с двамата чистим, няма нощ един. Уния снимат. Абе, застанал пред ето и ти знаеш ли какви са, не? Застанал пред тебе, аз метай и той застанал пред мене. Шефката е плява на табуретката, къде да? Не, тя... Да, голямата. Тя е старша. Другата е... Кой на ниво мичи? Карай ракията. Куса ли ги? Куса ги. Добре са. Добре са куса ги. Това че без ракия не вървят. Бой? Майстори са? Нали са? Още малко им трябва, още 1-2 дена. Няма, аз опим своя предварително захари за 3 стана. Дали? Още малко им трябва и стана. Вик! Ако отидат една и стъпа в канала, да снимаш кой си. Снимай, то полезно. Как гледа? Какво е? Той е да те снима бак. Той трябва да ходи с сън, бе. Не бе, той ще да се фокусира. Раздвижи се ли? Даже ако са на тебе, ще ли направи леко и тъй. Да, изсили се леко, не да вървиш много. Изсили се. Да, не ми ги фърля чиса. Да бъдете, бе. Маме. Сега трябва да ти фурна букуците, Аре, да, фърля. Раздвижи се, точно се, давай. Дай напред. Мурни са. Напред. Чакай чупка. Давай. Прошки. Той ли ти на тебе вмуркането? Форсирай. Итко, аз снима да му покажа как се вмуркаш. Ще се гмурниш ли? Абе да, не вярвам. Аз има малко да се... Чакай, виж го сега бати Виктор, какво ще направи. Анте, пръски витрите, пръски. Виж сега бати Виктор, какво ще направи. Не пръскаш към мене, бе. Аре, Виж бати Виктор, какво ще направи сега. Гаш ти махни. знам какво ще направи. Гаш ти махни. Как гаш ще махни? Ще ги усереш на чуя. Стой скъпа. Ти му привича. Виж го сега. Виж го. Ти можеш да виждаш, а? Виж го.
Виж го. Виж го. Аре, стига толкова. Викторе! Айде от тебе се преобличаш. Виж ка става, хората те смотрят всякъде. Зле. Отиде стаята, стига там. Отиде стаята бързо. Не бе, Виктор бе. Добре, спокойно е. Сега знаеш какво си игра игра? Една игра в първата чак, който ми намери с Аре, това. да, спирам го ти нещо. Стига толкова, защото почна работата и хората да гледат. Аре, Спирай го. добре. Тук Тук ми мокри, бе. Стоп, долу. горе, там. Пауза ли? Горе, отгоре. Тук ли? Да.